аз и в първия панел участвам, който ми е, честно казвам, по-близък до душата и се чувства малко по-компетентен. Защото това е панела, който поставя един основен въпрос, който си го задавам на 26 години след началото на демократичния преход у нас, именно що е демокрация и за какво говорим, когато си представим този политически режим, за който толкова много хора отдадоха време, усилия да ми кажа, че някой дори нещо повече. Радвам се, че в доклада сте цитирали Бернар Манен с неговата книга за представителното управление, което е особено предизвикателно, защото първото изречение звучи последния начин и ви кара да я прочетете до края. Първото изречение е следното. Създателите на представителното управление не са смятали, че това е демокрация. И как да не продължиш нататък? Да, тук стана въпрос за това, че изборите са си една практика, която винаги е била смятана за по-скоро олигархична, отколкото демократична, така, но все едно, ние не можем да излезем от това. Значи големите човешки общности, за да могат по някакъв начин да се управляват така, че повече граждани да могат по някакъв начин да участват, да говорят, да казват, да се управляват така, че да се поддържат различните мнения, да се управляват така, че да не е опасно да критикуваш правителствата. До тук, общо взето, давам най-минималните изисквания към едно демократично управление, защото можем да добавим още. Но големите общества, очевидно, не могат да минат без някаква форма на представителство. Само че в нашото говорене за демокрацията, много често, казвайки това, и говорейки изобщо за демокрация, да противопоставяме тази на това, което наричаме пряка демокрация. И аз само бих попитал всичките тук присъстващи, дали могат да дадат пример за пряка демокрация някога да е съществувала в човешките общества. Освен, разбира се, пряка демокрация в едно семейство. И да се събират около масата и решават заедно всичко. Има ли такава пряка демокрация? Атинската не е била пряка. Тя е била също представителна, абсолютно, значи множество представителни неща, само че не са били избирани, а са били теглени с жребий. Или както казва същия той Манен, между другото, онова там е било алеаторна демокрация, а нашата е елективна, основана на избори. Сега, тази разлика не е без значение. Искам да кажа, че една демократична реформа, както си представям в България в момента, трябва да се формират някакви препоръки. Разбира се, си давам сметка, че центъра на събитията, все едно е правосъдната система, защото чувството за несправедливост в обществото е толкова голямо, че тя кара хората въобще дори да не се интересуват от нищо. Нито да гласуват, нито участват в политиката, нито в обществени съвети и какво ли не. Значи там очевидно трябва да се пипне. Но там някакси няма да навлиза в тази тема специално. Струва ми се, че дали, някаква най-дори проста операция чисти ръце, дори по румънски модел, който е толкова критикуван и в крайна сметка има толкова проблеми, сигурно ще породи толкова много последващи съдебни спорове, искове към Европейския съд по правата на човека и какво ли не. Въпреки това, някакъв ефект има. Значи, действа, как да кажа, притесняващо за много хора и те започват да внимават. И оттам обществото, разбира се, си казва, да може би сме понапреднали малко. Значи това го оставим на страна. Това е много широка тема. Аз обаче ще се обърна към нещо, за което най-вече говори Светозар. Разбира се, изборите и свързаностите с тях партии. Значи двата пункта, които ми се струват особено важни. Отглед точка на изборите. Всичките спорове за технологията на изборите, свеждат въпроса наистина до технология. Значи, загубихме усещането какво в крайна сметка се прави с тези избори. И дори последните промени, изключително реакционни, ще ги нарека с такава дума, реакционни промени в избирателния кодекс, с въвеждането на задължително гласуване и с хилядите съпътващи неща, от типа на санкцията, примерно да изключат избирателния списък. Мисля, че това ще падне в Конституционния съд, но все едно. Значи, отново свеждат нещата до това, как с някакво насилие да принудим гражданите, поне се правят, че подкрепят властта. Ми вижте, по времето на социализма имахме ни избори, 99% участваха и също толкова гласуваха за. Но най-важното, че нямаше за тях хора с автомати да ги карат към урните и не беше задължително гласуването. Не беше описано задължение всеки гражданин да гласува и че има глоба. Това
ли искаме да се случи? И очевидно не. Да се върнем към изборите. Смятам, че нашата елективна демокрация трябва да се допълни, ето тук отново ще подхвана старата си тема, с разни форми на алеаторна демокрация. Има изключително много проекти в света и в Европа. Значи, като тръгнем през Британска Колумбия, Исландия, Великобритания, Франция, Белгия, един автор белгийски, по-скоро известен като историк и получи една голяма книга за неговата история на Белгийско Конго, казва се Давид Ван Рейбрук. Автор на книга, която нямаше как да си купя, след като видя заглавието, скорошно оставане, срещу изборите. И против изборите. Си казах, ях, колко интересно. Всъщност книгата не е против изборите. Книгата показва колко много проекти има. Значи, той изброява над 80, може би, проекта, такива неправителствени организации, граждански инициативи в Европа, които се опитват да допълнят изборните органи, парламенти, съвети и така нататък, са алеаторни органи, граждански асамблеи, които са свикани на основата на изтеглени с жребий граждани. Какво направиха исландците след голямата криза, когато изпаднаха в политическа криза? Приеха нова конституция. Само ще напомня как. Пратиха 5000, значи изтеглиха с жребий 5000 души от цялото възрастно население на Исландия. То не е толкова много. 350 000. Пратиха 5000 писма с въпрос. Съгласни ли сте да участвате в гражданска асамблея в продължение най-малко на една година? Условието. Напускате работа, но получавате възнаграждение на депутата парламента. От 5000 писма са получили към 2000 положителни отговори на съгласие. От тези 2000 изтеглят 120 и ги свикат. Работят няколко месеца, хора от всякакво потекло. Значи няма конституционалисти и юристи само. Разбира се, под ръководството на професионални медиатори, за да не може най-гласовитите, такива като мен, да вземат думата и да не дават на другите. Работят и изработват текста на новата конституция. Всичките тези хора, там има мелбичари, буряци, всякакви хора, селени, каквото откликнало, каквото се е паднало Текста на Конституцията след това е подложен на национален референдум, спечелен с 83% за. Значи, давам този пример, за да покажа, че нашето общо недоверие към това, че може една такава общност от хора с здрав разум, просто които имат някакъв житейски опит, имат интерес да участват, могат да вършат чудеса, когато се съберат и заедно работят. И ето ви гражданско участие. Е, такива форми, мисля, че трябва да допълнят нашата демокрация. Дори има предложение Европейския парламент, който го избираме, да бъде съпътстват една гражданска асамблея, по този начин свикана, теглена на жребий от всичките страни на Европейския съюз, която да има едно единствено право. Да налага вето върху законите, приети от Европейския парламент. Но не да ги подменя. Значи, като наложи вето, връща закон, Европейския парламент отново да го преразгледа. Все едно, то ще свърши. Благодаря много. Може ли да попутате микрофона към...